И здравейте YouTube, аз съм Джилака БГ. Днес ще направим една томбола за Hero Zero BG2 50 лева. Само да вляза. Ето сега ще ви покажа акаунта. Това му е първото шкафче. Ето го второто. Третото. Хранилището, ето го. 50 левел. Мисиите му. Ако правите една томбола, може да вземете изводея. Ето го. Сега ще ви покажа всичките мисии. Това са на голяма ябълка. Швейцария. Моквиле! Това е на столицата. Това са мисиите на кранберите. И тук дето е злодея. Това е добра. Така. Има 7572 слава. Ще направим тая Катнис 55 лева. Работата. Вижте колко пари ми дава за 24 часа, за 1 час. Ето това са тренировките. Надявам имам по 10 тренировки. И сега за интелекта ще си пусна една. Ето ми ги бустерите. Ето готови. Имам 5 помнички, защото днес към тигнах 50 левел. Това ми е отбора, сега ще ви покажа. Това са ми членовете. Бум Дум, 68 левел. И Станислав БГ, 61. И другите това съм аз. Това е топ класацията на 1193 място. В отбора сме 83.